Здравейте, днес отново е четвъртък и това е поредният епизод на подкаста Естетик Брен за инновации в медицината, естетиката и здравословният начин на живот. Аз съм доктор Мария Хачийска, а това ще бъде един от многото мои соло епизоди, всъщност, първият от моите соло епизоди относно тема, която много искате да засегна в подкаста, а именно хранителните добавки за здравето на кожата. А, не бих искала да влизам в подробности за хранителните добавки като цяло, тъй като аз имам още доста какво да уча по темата и не съм експерт, но мисля, че имам какво да дам като знания по отношение на въпроса за здравето на кожата. Та днес ще си говорим за колагена, тъй като много, наистина много запитвания имам и на лични съобщения в Инстаграм и като съобщения и коментари под епизодите на подкаста. Кажете за колагена, кажете за колагена. В този епизод ще ви разкажа мнението ми за това като приемаме колаген, всъщност ние подобряваме ли качеството на кожата си и как можем да стимулираме производството на колаген в нашата кожа по научно доказани начини и методи. Така че това е първият епизод от рубриката Хранителни добавки за здрава кожа а, и ще засегнем и темата Можем ли да се храним за по-добро здраве на кожата? има много маркетингово объркване по отношение на колагена, което се насажда много от фармацевтичните фирми, които произвеждат хранителни добавки с колаген, от популярни лица, които а, показват в социалните медии, аз приемам колаген за това, изглеждам по този феноменален начин а, и се препоръчват на широката аудитория хора, без а, всъщност лицата, които ги препоръчват да, да са наясно и да са много дълбоко запознати в а, материята, в медицината, в анатомията и в всички а, структурни механизми, по които се синтезира колаген в нашото тяло. С този епизод ще разясня какви са те. А, всъщност а, колагенът е един много един от най-важните протеини, не много важен протеин, а по-скоро за мен това е най-важният протеин в процеса на старене на кожата, тъй като и на кожата и на тялото, тъй като влияе върху а, структурните, механичните и организационните а, процеси на тъкано ниво, а, и на тъканите, които изграждат нашето тяло. Освен, че е източник на аминокиселини, колагеновите продукти могат да проявяват и своята биологична активност в клетката и в извънклетъчния матрикс чрез техните биоактивни пептиди, което оправдава всъщност и приложението и повишаване на популярността на пептидите напоследък, които всъщност са структурните елементи на колаген. колагена. Коагена се излича от промишлени странични продукти, като кости. На риби, на морски организми, кости на прасета, пилета, на телета и така преработва се, като претърпява един процес на хидролиза за получаване на биоактивни пептиди. Знаем, че всъщност кожата е нашият най-голям орган в човешкото тяло. Кожата ни е първата бариера с околната среда. Една от най-важните функции на нашата кожа е това тя да пази целият ни вътрешен организъм и тя да отблъсква всички неща, които се опитат да проникнат през нея. Така че, нанасяйки, да кажем, крем с а, колаген. Той има изключително голямо молекулно тегло. После ще поговоря малко по-детайлно за молекулното тегло на колагена. Нанасяйки крем с колаген на кожата, той по никакъв начин не може да проникне през нея, тъй като кожата има много силна бариерна функция и отблъсква изцяло всички чужди агенти, които се опитват да проникнат. Така че нещата, които проникват през бариерата на кожата, трябва да бъдат с много ниско молекулно тегло, хиуроновата киселина трябва да бъде микронизирана, липомизирана, да бъде в липозоми, за да може да проникне в малко по-дълбоко в слоевете на кожата и да извърши а, биологичния си процес на действие, да хидратира. Ретинолът е с изключително ниско молекулно тегло, именно заради това ретинолът е единствената научно доказана съставка, която може да обърне часовника и да предотврати и белезите на стареенето. Защото на ретинола го влияние върху ДНК на клетките, и по този начин, променяйки ДНК, това води до повече стимулиране и на производството на колаген, и на обменните процеси на хиуроновата киселина, на екстрацелуарния матрикс, забързване на метаболитните процеси за по-добро изчистване от свободните радикали, всички тези неща се дължат именно на способността и на малката молекула на ретинол, която прониква доста добре, има хубава пенетрация в кожата. Но за това, може би, друг епизод трябва да направя за ретинола, да не се отвличаме в момента, говорим за колагена. Та колагенът, еластинът и хиороновата киселина са основните компоненти на кожата, които играят роля в поддържането на нейната... Структура и хидратация в това тя да е здрава. Кожата да има а, в физиката, мисля, че се нарича а, сила на Опан. така че да може да бъде достатъчно еластична и здрава. Когато я разтягаме, тя да. Се върне в същото положение. А, ние в дерматологията имаме а, един тест, който се нарича пинч тест, при който хващаме леко гънка от кожата на околошната зона, дърпаме я и след това я пускаме. В зависимост от продължителността на този пинч тест, колко секунди е, 2, 3, 4, 5, ако Кожата ви се върне след 5 секунди в областта на очите, това означава, че имате доста силна степен, тежка степен на изразеност на еластоза, т.е. на загуба на колагени влакна и еластин от кожата. т.е. кожата ви е доста възрастна. А ако се връща веднага след като е отделите леко от зоната на а, околочния контур, това означава, че кожата ви е в добра степен на хидратация, на еластичност и имате добри нива на колаген. Кожният колаген се произвежда главно от клетките, които всички много добре знаете, че се наричат фибробласти. Те произвеждат три компонента на извънклетъчния матрикс на дермата колагенови влакна, еластични влакна и протеогликани. Като богатата на колаген извънклетъчна матрица изгражда и възстановява структурата на кожните компоненти, а колагенът е най-разпространената съединителна тъкан в дермата освен, нали, че е отговорен за нейната здравина и устойчивост. Хората и като цяло всички ние живеем, казах ви, че кожата е най-важната бариера на вътреш, на нашия вътрешен жив организъм с околната среда. Ние непрекъснато живеем под влияние на външни фактори, които се опитват да ни навредят, а, които засилват и оказват влияние върху процеса на стареене. И някои факт, Допринасят за увреждане или за загуба на функционалността на кожата. Например, това са слънчевата и ултравиолетовата радиация, замърсяването на въздуха, тютюневия дим, лошото хранене, използване на козметични продукти с вредни и токсични химикали. Те са пример за външни фактори на околната среда, които се опитват да намалят нашето собствено производство на колаген от клетките. На свой ред. Освен това, освен външните фактори, при всеки индивид има и а, генетично детер... има генетични детерминанти. Това са нашите гени, които всъщност а, правят разликата между различните хора и определят устойчивостта на хората спрямо агресиращите фактори на околната среда. А, променливите и методите, които се прилагат в а, протеиновата хидролиза. Това е в начина по който се разграждат протеините в нашето тяло, влияят върху състава на пептидите присъстващи в крайния продукти могат да повлияят на молекулното тегло, аминокиселения състав и разтворимостта и функционалността на продуктите. Например, молекулното тегло, защото а, ви казах, че ще засегна тази тема, молекулното тегло на колагеновите пептиди може да варира от 0,3 до 8 кило И пептидите с ниско молекулно тегло обикновено имат много по-голяма биоактивност, бионаличност в сравнение с пептидите с по-високо молекулно тегло. Колагеновите пептиди с молекулна маса около 3 килодалтона стимулират производството на колаген а, от хондроцитите, това са клетките на ставния хрущял, а тези с големина около 2 кДт стимулират фибробластите или кожните клетки в дермата. Всъщност много е важно пак да кажа, че с пропускливостта на кожата към различните химични агенти, към различните увреждащи фактори на околната среда. Тя е една измерима величина и се нарича skin permeability. Това буквално означава или капацитет на кожна пропускливост. Това е величина, която, както в физиката, може да бъде измерена с число. При всеки. Тази величина на кожна пропускливост е различна, в зависимост от начина на живот, който води, в зависимост от досека му с агресивни фактори на околната среда, и в зависимост от а, а, генетичния му материал. Според, а, има едно проучване на сибола и колеги, а, според тях, предимството на използване на колагенови хидролизати пред нативния колаген е тяхната висока степен на смилаемост, което допринася за повишаване на абсорбцията, разпределението и използването в човешкото тяло. Най-големите благоприятни ефекти на колагеновите пептиди се проявяват при а, популации, които имат повишена склонност към разграждане на колагена или при по-висок риск за развитие на а, разграждане на колагена, като, например, загуба на кост, загуба на хрущял, в стоматологията при а, изрязване на дадена кост от частта на лицето. А, Повишена склонност от, към старене, от оксидативен стрес от начин на живота или наднормено тегло, хормонални промени, травми, изгарения, всички тези състояния върху хората предизвикват една повишена нужда от колаген. И когато ние го приемаме като добавка, всъщност тогава има някакъв резон да има ам, той да изпълни функция и в кожата. To je, ako sme болни, ако сме с изгорена кожа, ако сме с наранена повърхност на кожата, ако имаме някъде травма в тялото ни, която налага отключването на сигнални пътища в нашия организъм, които да правят репарация, т.е. които да възстановяват тъканите, тогава е резонно приемането на колаген, защото тогава той би отишъл там за да, от мястото, където има най-голяма най нужда в момента тялото, за приоритизиране на тези репаративни механизми. Ако ние спортуваме, храним се правилно, живеем здравословен начин на живот, нямаме кой не пушим и така нататък, ако приемаме колаген няма да направи почти никаква разлика в нашата кожа и в начина по който изглеждаме. По-скоро би подобрил функционалността и мобилността на нашите стави. Така че колагенът е а, хранителен продукт, който насърчава много силно репаративните, възстановителните а, функции на тялото. Когато тялото е в а, процес на някаква регенерация, когато имаме някаква травма, заради това ние в дерматологията как стимулираме производството на колаген, когато причиняваме травма на кожата, изгаряме с лазер, нараняваме с микронидлинг, инжектираме, по този начин правим едни нарочни, абсолютно а, с намерение травми върху кожата с крайната цел да стимулираме повече колаген, защото на мястото на всяка травма там се произвежда всъщност повече колаген. Избрах едно проучване, което искам да цитирам, което а, е с всички, то е ревю на всички статии свързани с а, колаген от 2000 до 2022 година, а, включително и статии, които оценяват ефектите на колагена, а, нативен или хидролизиран като добавка в клинични проучвания и експериментални а, протоколи, без да има добавка а, на други суплементи, т.е. единствено и само колаген. В това проучване се цитира, че ако колагенът е обект на достатъчно денатуриране, например чрез, чрез нагряване, а, неговите нишки се разделят частично и а, намалява активността му в сравнение с а, нормалния колаген. Този процес образ... описва образуването на желатин, който се използва в много храни, включително ароматизирани желатинови десерти. И освен като храна, желатинът може да бъде използван в фармацевтичната, козметичната, в фотографията, в много индустрии. От хранителна гледна точка, колагенът и желатинът са един несъвършени и. Непълноценни, по-скоро по бих казала амино аминокиселини и пептиди, тъй като те не съдържат всички незаменими аминокиселини в пропорти, в които се нуждае човешкото тяло, така че не са съвършени протеини. А, производителите на хранителни добавки на основата на колаген твърдят, че техните продукти могат да подобрят вида на кожата и качеството на ногтите, както и здравината на ставите. Въпреки това, обаче, основни научни изследвания не са показали убедителни доказателства в подкрепа на тези твърдения и хората с проблеми в тези области е по-вероятно да от някои от други основни заболявания, като а, преждевременно стареене, суха кожа, артрит, отколкото от дефицит на протеини. Това е заключението на а, това ревю, което обобщава всички публикации в медицинската база данни, а, направени по отношение на колагена между 2000-та и 2022-та, продължение на 22 години. Така че. А, това, че има необедителни данни, е а, проучвания, които са различни от различни фирми, от различни екипи в продължение на 2020 години в продължение на 22 години, които всъщност показват, че няма достатъчно стабилни доказателства за това, че всъщност Колагена подобрява а, приема на суплемент Колаген, подобрява и колагенопродукцията в кожата, но подобрява други неща в кожата, като хидратацията, например. Има едно проучване, което сравнява хора, които са суплементирали само колаген и които не са. Тяхната кожа е по-хидратирана в сравнение с тези, които не са приемали добавка колаген. Но това в никакъв случай няма връзка с производството на колаген от клетката, която произвежда колаген, която е фибробласт. А, името на колаген всъщност тук съм си записала за да ви разкажа малко за историята на самия колаген идва от а, името колаген произлиза от думата кола, която означава лепило и наставката ген, която означава производство. Та, от гръцки думата за лепило кола Иген, това буквално означава производител на лепило и се отнася, тогава а, са го свързавали с а, началото на процеса на варене на кожа и сухожилия на коне и други животни, за да се получи лепило. Всъщност, преди хиляди години по този начин се произвеждало лепило. Колагеновото лепило е било използвано от египтяните преди 4000 години, а индианците са го използвали в направата на лъкове преди 1500 години. Най-старото лепило в света датира на повече от 8000 години е установено, че колагенът е бил използван като защитна облицовка на въжете, на кошници и бродирани тъкани, също в декорации, направени с човешки черепи. Колагенът обикновено се превръща в желатин, но установено, че, че след артефактите е а, този желатин някакси се изпарил и е станал по-сух. Колагенът е основният структурен протеин на различните съединителни тъкани при животните и основният компонент на съединителната тъкан като той е най-изобилно срещащият се протеин при бозайниците, съставляващ около 25, според мен до 35, според мен си е точно 35% от общото съдържание на протеин в цялото тяло. А, много е интересно кога започват така, по-голям фокус да има науката върху колагена и неговата важност като структурен протеин в тялото. А, всъщност има трима учени, които са номинирани за Нобелова награда, независимо един от друг а, във връзка с работата си с проучвания за колаген. Единият е първият индиец, който е номиниран за. А, проучване за колагена и всъщност този индиец професор Рамачандран, индийски учен, който всъщност той предлага, че структурата на колагена е тройно-верижна спирална структура, а, образуваща една молекула, която се нарича хеликс. А първо триизмерната спираловидна структура е сглобена с аминокиселините, които я изграждат. И всъщност това са аминокиселините, които изграждат самия колаген. Това са глицин, пролин и а, хидроксипролин. Те всъщност не, не изграждат, когато се свържат трите, не изграждат самия колаген, а изграждат една прекурсорна молекула, която се нарича проколаген. Едно едно проучване от 1981 година което не, мисля, че не е обаче номинирано за нова награда, е ам, това, което доказва ролята всъщност на витамин С в колагеновия синтез. Така че продължителното излаг... в това проучване на Морати са автори, а, се твърди от 1981 година, толкова отдавна, се твърди, че продължителното излагане на култури на човешки клетки на, съедин... на съединителната тъка на скорбат. Скорбата е вид витамин С, индуцира увеличение до 8 пъти в синтеза на колагена без увеличаване на скоростта на синтеза на други протеини. Тоест, имайки достатъчно витамин С, ние до 8 пъти можем по-бързо да синтезираме колаген. Витамин С, знаем, че това е един водно разтворим витамин и той се екскретира с урината. Така че ако приемем а, един. 2 литра витамин С, няма да произведем за едно денонощие повече колаген, защото ще го екскретираме с урината цялото количество. Но трябва да имаме достатъчно добро ниво на витамин С в организма, за да може да бъде пълноценен пълноценна колагена, който секретираме, който произвеждаме. има гени също така, които да прегулираме целейки да произведем по-хубаво и по-качествено количество колаген с вероятността да остареем по-бавно. Да, за витамин С да се върна, че всъщност а, м -м, връзката между колагена и витамин С е, че Витамин С е необходим, тъй като една от неговите основни функции е това, че много силно заздравява а, лекуването на раните и дефицитът му може да доведе до заболяване, което се нарича скорбут. А, има едно проучване, което е правено а, за, от а, учени, които имат награди за медицина и химия, нобовен награди за медицина и химия през 1937 година. Всъщност те са първите, които Алберт фон Штайнц Ге... Георги, който а, за първи път изолира витамин с и Норман Хофман, той и, а, установява неговата молекулярна структура. За да се произведе колаген по-късно, в а, а, края на 90-те години, се установява, че освен витамин С, има още една друга много важна съставка, която трябва да е налична за производството на колаген. И това е мед. Защото витамин С и медът медът е катализатор на ензимите, които произвеждат колаген. Ако липсва една от тези две съставки, няма как да се произведе екстрацелуларния матрикс. Но при повъзрастни хора. Дори да суплементираме с витамин С и мед, клетките не са способни, фибробластите нямат тази а, способност на производство на колаген, просто двигателят им е вече изтощен и по-стар и нямат такъв голям капацитет на действие. По-възрастните хора, всъщност, какво става с възрастта и какво става с годините, фибробластите от едни големи клетки, които са доста продълговати под микроскоп, като се погледнат, те шринкват. На английски се казва фибробласт шринк. Те стават много малки, дори стават кълбовидни. А, и по този начин няма как да произвеждат пълноценен колаген. Също така в синтеза на, про... на протеините в организма има много голямо значение а, това те как ще бъдат синтезирани и нагънати. Много е важно това нещо, защото когато имаме някакви грешки, както е при остаряващите тъкани, натрупване непрекъснато на сенесцентни клетки, кожата е един от най-големите органи, в които се натрупват сенесцентни клетки, натрупване на грешки непрекъснато в ДНК. Всичко това оказва влияние върху качеството. Ние не искаме некачествен колаген в нашето тяло. Когато имаме някакви грешки, които се подават от РНК на клетките и по-скоро от информационната РНК, тогава те се транскрибират погрешно и Протеинът и веригите не могат да се нагънат правилно и не можем да получим тази крайна молекула на колагена. Получаваме нефункционални протеини, които абсолютно никаква работа не ни вършат. В тялото към момента са открити 29 вида колаген. Какво означава това? Имаме различни части на тялото с различна функция. Стави в клетките в неврони, в кожата, в съдовете. Шест от тези колагени са в кожата, но са с различна локация и с различна функция. В продължение на много години се смяташе, че само аминокиселени D и три пептиди се абсорбират в червата. Има една публикация на Орао и Сараф с автори, която показва в своето изследване различен модел на черевна пропускливост за частици с различни молекулни тегла и по този начин литературата по-настоящем представя различни механизми на абсорбция, показвайки, че олигопептидите могат да бъдат абсорбирани и чрез пасивна дифузия през клетъчните връзки. Това е във връзка с а, а, механизма на абсорбция на колагена, когато ние го приемем като добавка или с храната. Само олигопептидите, т.е. само по-малките части могат да се абсорбират през червата и да преминават през а, а, линията на черевна пропускливост. Също така искам да спомена, че на 90% казах ви, че има 29 типа колаген до момента открити. Не знам, като излезе този епизод, като го гледам, след 20 години може да има и 50 на типа колаген открити. Най-разпространеният е колаген тип 1. В тялото над 90% е колаген тип 1. А, като петте най-често срещани колагена са колаген тип 1, който е в кожата, в сухожилията, а, в органите, в костите. Колаген тип 2, който е основен компонент на хрущяла, колаген тип 3, който е мрежест и е основен компонент на ретикуларните влакна, най-често 1 и 3 вървят заедно, всъщност 1 и 3 се срещат и в кожата. Колаген тип 4 е формиращ базалните мембрани, колаген тип 5 е формиращ клетъчните повърхности, плацентата и косата. А, каква е много важно нещо, което също бих искала да засегна в този епизод за колагена? Е, каква е разликата между животинския колаген и човешкия колаген? Защото всъщност ние винаги гледаме проучвания, които ни показват повече данни върху животни, правим изводи върху тях, а не толкова върху хора. А, така че проучвания върху мишки, на които някаква добавка с колаген им се отразила в повишаване на производството на техния собствен колаген, много хубаво, но това са мишки. За тези проучвания, според мен е по-хубаво да се взимат обективни данни от, от проучвания, които са правени с а, хора. Сухожилията, лигаментите. Ставите са основните места, на които отива колагена, когато а, го използваме като добавка, не толкова преимуществено в кожата, тоест когато ние приемаме колаген, вероятността той да отиде в сухожилията, в ставите е доста по-голяма, отколкото да а, колагеновите пептиди да отидат и да направят колаген синтез в кожата. Тази вероятност е много микроскопична, много минимална. Затова, суплементирайки с колаген, ние е всъщност по-скоро по-голяма вероятността, да си подобрим мобилността на ставите, физическата изразливост при упражнения, това да не ни штракат колената. Аз лично взимам колаген заради тези причини. А, това, което не разбират хората в а, много голяма степен е, че от самото ни раждане ние не спираме да произвеждаме колаген, тъй като ние непрекъснато се нараняваме. Околната среда е създадена непрекъснато да ни причинява някакви травми и поради тази причина ние непрекъснато се нуждаем от регенерация, от репариране. А когато сме млади, всъщност ние го правим много по-бързо и по-ефективно, когато устаряваме. Наваксваме и в един момент не можем да компенсираме. Тялото приоритизира тези неща. Идеята ми е, че колкото повече. А, че по принцип, повече колаген не означава ключ към вечна младост, със сигурност, а, а, защото. Колагенът може да е най-важният структурен компонент на, на тялото, най-важният структурен протеин на тялото 35% от протеина на тялото, но той не е свързан с протеина на той не е свързан с младостта на целия организъм. Младостта на целия организъм е една симбиоза от правилно функциониране на абсолютно всички органи и системи, не само на колагена. А, при при нарушаване на кожата и на целостта на кожата, всъщност, ние можем да правим една колагенова стимулация. Като когато нарушим целостта на кожата. Когато се отдраскаме или когато ние с лазери в дерматологията а, облъчим кожата и нарушим нейната повърхност, тя се обелва след това. Всъщност, първо се а, синтезира колаген 3 в кожата, след това се синтезира колаген 1, като това съотношение зависи казах ви, 1 и 3 вървят ръка за ръка. А, като колаген има един много дълъг полуживот в кожата. Около между 17 и 18 години в дермата. Като когато се замислих по този въпрос, всъщност се замислих, че около 17, на, на всеки 17-18 години, ние преживяваме някакъв катарзис в нашата кожа. Когато сме на 18 имаме хубава кожа, като сме на 36 вече когато е точно 18 години или живота на поразпад на колагена, ние всъщност вече виждаме първите признаци на стареене. Следващия цикъл е на 52, когато вече доста ни е намалял колагена в кожата, следващия цикъл е на 70 и така нататък. Така че, а, според мен, това са възрастите, в които наблюдаваме повече а, белезите на стареене, които са свързани с деградация на колаген. Какво правим в ежедневието си, за да разрушим колагена, който имаме в кожата? Всъщност има проучване, ще го цитирам някъде в описанието, което показва, че кортизолът, който е стресовия хормон, стимулира разграждането на колагена в кожата на аминокиселини. Така че кортизолът и повишените нива на кортизол стимулират разграждането на колагена. Друго нещо, което е много важно, захарта разгражда колагена. Нарушава се кръвостосното свързване, той вече не е в толкова флексибилен и подвижен, втвърдява се, лесно се чупи и не може да изпълни функциите си. Не може да изпълни тази структурна функция, не може да даде структура, защото е разрушен от захарта. Също така а, хората, които слушат този подкаст, знаят, че всъщност захарта и повишеното ниво на захар а, в организма води до повишаване на така наречените ages или advanced glycation and products. Продукти, които са метаболити или продук, метаболитни продукти на гликацията, които всъщност Засягат структурата на колагените нишки и денатурират колагена по-бързо. Интересно е, че в проучванията, които аз прочетох, казах ви, че имаме 28 вида колаген, всички те се засягат, в еднаква степен, всички те се засягат от повишеното количество захар и се нарушава тяхната структура. Има проучвания, които а, относно артериите в сърцето, защото ви казах, един от колагените влиза в а, стената на кръв... кръвоносните съдове в ендотела. Има проучвания от кардиолози по, по отношение на артериите в сърцето, а, които... Твърдят и които установяват, че всъщност, поради захарта, артериите се втвърдяват, колагена се втвърдява. Еластичността по този начин на артериите намалява, което води до недостатъчност и. Именно тези проучвания са насочени в а, това да търсят методи на обръщане на гликацията, която предизвиква тези а, AGES или Advanced Glycation End Products. А, това е доста напреднал процес на увреждане и много трудно се третира. Също така диабетиците, хората с а, инсулинова резистентност, с, с повишена кръвна захар, те виждат ригидност в тъканите с колаген много по-рано, отколкото другите хора. Така че намаляването а, на продукцията и засилването на деградацията на колагена, според мен това е основното нещо, върху което ние трябва да се борим и с което ще подобрим количеството и качеството на колагена, който произвеждаме от тялото си, а не да се фокусираме върху това да приемаме а, 5 грама колаген на ден с, с цел нали, анти-ейджинг. Всъщност, а, истинският анти а ще се получи, когато елиминираме всички фактори, които разрушават нашия колаген, и когато засилим всички фактори, които помагат нашия собствен колаген да се а, секретира и да се отделя и да се произвежда. А, има проучване, което говори за а, увредата от слънчевите лъчи на себоцитите, които всъщност са себом продуциращите клетки в тялото, и всъщност, как те увреждайки от слънцето, произвеждат себум с променен химичен състав който афектира меланоцитите и по този начин се причинява мелазма, както и фибробластите, които произвеждат колагена, т.е. увел вредата е също един фактор, който много силно, много силно вреди на нашите колагенови молекули. Как диетата афектира колагена в кожата ни? Казах ви, а, за мен, хората, които искат да запазят колагена си или които имат някакъв къв риск от преждевременно устаряване, от преждевременно изложени са на изключително голямо количество стрес и, и а, имат риск от а, повече разграждане на колаген, отколкото останалите хора. За мен защото он трябва да се изключи захарта в начина на живот, тютюно пушенето, да се използва ежедневно слънчева защита, за да се предотврати увел вредата и а, да се изключат всички токсични химикали, а, алкохола също така, които Биха повлияли по-бързото разграждане на колаген в организма. Също така, диетата трябва да бъде много а, добре съобразена спрямо черевния микробиом, тъй като а, черевната припу пропускливост е изключително важна, когато а, на черевният микробиом и всъщност бариерата, черевната бариера на, на нашия стомашно-черевен тракт е по-пропусклива за токсичните неща от храните, от пестицидите, които ние приемаме с храната, от зеленчуци, плодове и всякакви вредни вещества. Всъщност, когато черевният микробиом ни е по-пропусклив и нямаме хубав така наречен gut lining, когато нямаме хубава бариера на черевния микробиом, всички тези токсини не може да ги приемаме. Когато има хубава бариера, те не преминават. Така че това а, диета съобразена с здравето на черевния микробиом също е изключително важна, за да намалим натрупването на токсини в организма. Не само УВ, нали, увредата, която да причинява и увредата от слънчевите очи, която да причинява повишено разграждане на колагена. Също така диетата и начина на живот афектират, трябва да се знае, че афектират половете различно. За съжаление, а, жените след менопауза, 50-60 годишна възраст, а, направено едно проучване върху кадаври, това са трупове, Нам, у, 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 определя се, че а, дебелината на дермиса намалява а, с полови милиметър повече. Когато гледаме макронутриентите, когато се увеличи протеина, мъжете наблюдават повече оплътняване на кожата, докато при жените това не се случва. При жените е много важно, че оплътняване на кожата се наблюдава не при покачване на количеството протеин, а при увеличаване на въглехидратите, които увеличават масните депа. За съжаление, доста сме предсакани. Пептидите произвеждат много по-хубав ефект от протеина, така че по-скоро жените е хубаво да приемат пептиди вместо протеин. Поне това са до сега становищата в медицинската литература. Какви процедури можем да си направим, за да увеличим производството на колаген в нашото лице и в кожата си? На първо място, това са филарите. Доказано е, че инжектирайки филари под кожата, Казах ви, че фибробластите с възрастта стават все по-малки, инжектирайки филари а, под кожата, ние механично ги разтягаме фибробластите и пак изкуствено ги правим да бъдат по-големи и ги стимулираме да произвеждат колаген. Също така, правейки лазерни процедури, които нарушават повърхността на кожата с тези микротравми. Ние стимулираме реген... регенеративните процеси и по същия начин произвеждат повече колаген фибробластите, както микронидлинг, например, също е една процедура, с която се произвежда повече. Колаген. А полинуклеотидите сега са нови, навлезнаха скоро на пазара. Те също имат поручвания, които, произве, които доказват производството на повече колаген, както и колагеновите стимулатори. Ако не сте гледали епизода за колагенови стимулатори, може да го върнете и да го видите, защото там също се обяснява по-подробно за тях. Така че основната ми идея е, трябва да бъдем насочени в това, как да спрем деградацията на собствения ни колаген и да го стимулираме Производството по всички възможни начини. Как стимулираме производството? Приемаме си витамин С, мед, храним се с хубав, пълноценен хранителен режим, с изключване на захар, с изключване на вредни навици, на фактори на околната среда, доколкото можем, които вредят на производството на колагена, които ги изброих по-рано. Ам, така че причината за старене не е загубата на колаген. Затова ви казах, че колагена не е основната причина за, защо, защо ние остаряваме и, и суплементирайки с колаген няма да, от, да открием извора на младостта. Всъщност причината за старенето е комплексна, когато се натрупват системно грешки, които не може тялото да компенсира. Сенесцентни клетки, грешки, генетичната информация, начина на живот, а, какво дишаме, как се храним, какво мислим. Това е процеса на, на стареене. И в заключение бих искал да кажа, че за мен най-ефективният начин да повишим колагена в кожата си е да елиминираме всички фактори, които го денатурират и да увеличим всички фактори, да а, си правим процедури, които всъщност усилват производството на, на колаген. Аз, например, взимам колаген, но не го взимам с цел с, в никакъв случай анти -ейджинг. Взимам го с цел, тъй като тренирам искам да имам хубава и добра мобилност в ставите и откривам разлика в а, а, движенията ми и в това, че не ми пукат вече колената, когато, примерно, правя клякане или някакво друго упражнение, или мъртва тяга, не ми пукат колената, а, чувствам се по-добре и. 5 грама колаген взимам на ден, който е от морски происход на една а, шведска фирма. Мисля, че няма я в България. Може да я потърсите. Аз съм го казвала много пъти. Кой е Ви от Норд се казва, но в никакъв случай не го взимам за кожата ми, за антиеджинг. Взимам го за подобряване на именно на структурните функции в моят организъм, които се доставят с повече, когато приемаме повече колаген, подобряване на мобилността на ставите, хубава синовиална течност да имам ставна между, а, в ставите и а, също така хидратацията на кожата. Пък, ако, не дай си Боже, нали, вече се открият след 5 години, като гледам този подкаст, поручвания, които 100% доказват, че колагена влияе и на производството на колаген в кожата, може би и това също а, би било от полза. Благодаря ви много за времето, което отделихте да слушате този епизод. Казвайте в коментарите какво мислите, приемате ли колаген, какви са вашите мисли. Ако нещо съм пропуснала да кажа, също може да го изкоментирате. Не забравяйте да натиснете. Абонирай се за моя канал в YouTube. Много много би го оценила това. Това е единствения начин, по който може да подкрепите цялото съдържание, което правим. Благодаря ви много и до следващия четвъртък и до следващата нова гънка с Aesthetic Brains.